Пролетният фестивал се провежда със съдействието на няколко сътрудници и съмишленици. Това са Вестник БГ Бен, Радио БГ Лондон, BBR TV, Bulgarian Food, Уникат 2, прес-център на BBC, Държавната агенция за българите в чужбина и официален спонсор Лебара. Ще ви прочета кратко изложение на Лебара. Lebara Mobile, Spring Festival of Bulgarian Folk and Tradition, is sponsored by Lebara. Lebara is the universal brand for the world's migrant community, helps people unite across borders, generations and cultures. Founded in 2001, Lebara is a privately held, award-winning telecoms business offering products and services in communications, entertainment and financial services that make migrants' lives easier. The charitable arm, Lebara Foundation, funds housing and schooling projects for displaced children in disadvantaged areas of the world. Visit www.lebara.com to learn more. Lebara е универсална марка на световните мигрантски общности, като помага на хората да се обединяват между поколенията и културите. Основана през 2001 година и се частно държат бизнес, който предлага продукти и услуги за комуникация и финансови сервиси, услуги, които правят мигрантите да живеят по-лесно по света. Те помагат на до благотворителни организации, помагащи на училища и деца-сираци в унеправдани части на света. За повече информация www.lebara.com може да научите повече. Благодаря. Искам сега да изкажа специалните си благодарности на основния ни спонсор, мобилен оператор Lebara. Благодарности на медийните ни партньори, Вестник БГ Бен, БГ Радио Лондон, BBR онлайн телевизия, прес-център на БСП. Благодарности за подкрепата на Bulgarian Food, Уникат 2 и Държавната агенция за българите в чужбина. Също и на моите приятели, които извънредно много ми помогнаха и без които нямаше да мога да се справя. Това са от моя танцов клуб Българа. Това число музикантите и певците от групата, на Мария Димитрова водещата, на Румяна Илиева и не на последно място на моето семейство. И най-вече на прекрасната публика. Поклон!